да регистрира. Може ли? Да, може. Това писмото на Попов ли е за училището? Кандидатстваха 52 училища на втората година. За същата сума кандидатстваха 109. Сега, нали ви е ясно, че тази година ще кандидатстват двойно? Те стана 5 милиона. Стана ли 5 милиона? Това исках да ми кажа. Информацията, която имам, и за какво даваме парите за роден език и култура, нали, вие си купувате учебници. Парите, които идват да се използват за друго. Да. Държавата, ако учебници не може да си даде на своите деца. Изкуството и те някакси са занемарения, всъщност те изграждат душата на човек. Едно съчинение ще се разплачете, като го прочетете на Ваяна. Има и статии по повод на тези големи мероприятия, които сме организирали. Моят призив към вас да бъдете активни. Ние другата седмица, като започнем да представяме нашето желание за промяна в законодателството, вие да бъдете по-активни дори от вътрешността на страната. Тя империя съществува чрез образованието всъщност. Ние нямаме национална политика, ние за това говорим. Да. И това ето снощи го споменах, значи не е такъв Гарашанин, когато пише, той казва така, сега го извадих текста от интернет. Българите са сива аморфна маса, от която ние ще изградим Велика Сърбия. Това той го пише 19 век. Ние до днес ще нямаме концепция за себе си. Прочетете Любен Каравелов, моля ви, припомнете си, да имаме концепция. Припомним да разсъждаваме ли за българското училище като завоювана територия, където се вее българското знание? Не разсъждаваме. Ние като политици. Радваме се, че започваме първи разговори по въпроса. Изключително трудно е да съществуваме без подкрепа. Отново трябва да кажа финансово. И хора, и ние ще се изгубим като българи тук в тая държава. Това беше основната причина, която не подтикна да направим и отворим нашето училище, за да не може нашите деца да се слеят с общата английска маса и да се запазим ние като българи, да се запазим ние като култура, като идентичност, като нация. И сега ще ви покажа. Пише, трябва да ще има да снимат. Преди това Парактис беше на друго место, след това дойдохме тук и направихме този Парактис. И става Пай Йод, нали? Не си пише да Метиен Хен. Да. То там името Панайот значи Отче наш. Това, което искам специално да кажа и проявиха желание да дойдат тук, включително и хора извън Лондон. Всякъде по света, където се говори български, където и българско училище, където има такива общности студентски, даже ние с господин посланник сега, където има гърски. Дойде време, след 2000 години и половина, да разчитаме точно на тази огромна вече маса от млади хора, която учи извън страната.